Искам да ви прочета и друго разказче, пак за себе си. Аз почти за себе си пиша. Обич и обичам те, така се казва. Ще започна разказчето с поговорката: човек, докато е жив, все се учи. Веднъж се бяхме скарали с дъщерята, аз никога спорът или поучението не ги третирам за къвга, но дъщерята така ги приема. Съгласна съм, че много пъти съм грешила от незнание и от неопитност. Затова все искам да дам съвет, макар и непоискано. Моите непоискани съвети тя ги приема като досадни наставления. Било им мръзнало от моето уста да чува само наставления. Веднъж такъв момент каза, че никога не била чула от мен обичам те или браво, много ми харесва. Права е, така е. Винаги бях и физически, и психически преуморена. Гледала съм дали в училище всичко е наред и да ми помогнат, ако имат време. Работех на 2 места, парите не достигаха. Не съм забелязала, че правя голям пропуск. Нищо не ми е коствало да казвам обичам те, но мислиш ли за 1000 неща и това става? Не искам да хвърля и това става. Не искам да хвърлям вината си на моите родители, но в нашия дом обичам те беше израз на вулгарност. От простотия ли и те от наследство в кавички ли, не зная. Когато родих дъщерята, толкова я обичах и повтарях обичам те. След 4 години се роди сина и натоварването стана двойно. Не съм забелязала, кога думичката е изчезнала. Сама гледах децата, съпругът ми учеше, беднотията нямаше край. И може би беднотия и много грижи унищожават хубавите думи. Гледайки филмите, всяко чуване на обичам те ме бодва в кавички. Казвам и не те е срам. Липсва ми израза, но нямам навик да го казвам. Това е голям пропуск. Времето не се връща, върви само напред. Моят баща беше много добър човек и много прозорлив, но началникът му, в кавички майка ми, много се съобразяваше с нея, а тя дай и работа. И ние с сестра ми патихме от това. Обич ли, ходехме и спехме от преумора. Нито съм чула, нито видяла какво е това. И аз така съм изглеждала в очите на дъщерята. И ако ги гонках в кавички, исках само шестици, за да продължат обучението си. Много изнемогвах, исках и помощ в полската работа. Да обработваш 5 декара земя плюс държавната работа никак не е лесно. Построихме си и дом. Имаше и за децата, и за нас със съпруга ми. Взеха си нужното от живота, но, макар и много късно, разбрах за големия пропуск. Правила съм го, обичала съм ги повече от живота си, но щом дойде време да ми се каже лично, това е непростимо. Затова съм написала, като завърших на разказчето, стихотворението Обич. И очи имаш, и уши, сила ти край нас кръжи, дали ние, сензитивни, с мислите си преспивни, ти семейството сплотяваш, свършик нямаш, все даваш крилата в кавички, палиш да летят, колко дала не броят. Най-голяма обич, мама, такава друга няма, а родината ни мила, обич тя и закрила. Това беше и второто разказче. Благодаря ви за търпението.